Веднага към първата ни история. Той е внук на воевода, генерал от Държавна сигурност. Първият главен секретар на МВР след 1989 година. Днес е избягал в странджанското село Граматиково, с което го свързва детството му. Как вижда събитията у нас и по света генерал Тодор Бояджиев? Вижте. Първо за мен е този случай, който беше разшумян от главния прокурор на Република България Иван Гешев, сравнявайки го с Cambridge Five, известната Кембриджка петорка, Кимфилби, Макдоналд и всички останали, нали, от върховете на английската аристокрация, които са работили за руското разузнаване. От този момент за мен случая е анекдот. Ниският професионализъм на българските служби и на българските шпиони в кавички да се сравняват с върха на шпионажа в 20 век е буквално смешно. Буквално смешно. Затова и въпроса, както го задавате, дали американците са ги открили, дали Данс ги е открил, елементарният човек от улицата при тая липса на професионализъм би ги открил. Никакво постижение не е това, че хванаха хора с нисък професионализъм, които са решили, че вършат нещо в кауза, която изповядват. Оказва се, че няма нито секретна информация, нито значима информация. Това сам министър на отбраната Каракачанов го заяви. Случаят беше прекомерно разшумян и разширен, търсейки пропагандни резултати, а не конкретни професионални резултати. Далече по-интересни неща стават сега в момента, за да си губим времето и да говорим за българската шпион София 6, София 6, сравнявайки с Cambridge 5, петорката от Кембридж. Смешна история, много далече от истинското разузнаване. И е обидно да мислиме, че било то американско разузнаване или руско разузнаване, биха работили на толкова ниско ниво. Пълна аматьорщина, нищо професионално в цялата история, за да си губим времето. В интерес на щатите е да няма корупция в България. В интерес на България и на развитието на България е да се ограничи корупцията. Ако тук съвпадат интересите, аз приветствам това, което върши американското разузнаване в София. Но ако информацията им, че или кой си политик на висок пост е корумпиран и те използват това, за да го вербоват него и да работи против нашия национален интерес, тук ДАНС трябва да удре през ръката и да казва: скъпи партньори, приятелството е приятелство, сиренето е с пари, не пипайте тука. Вие нарушавате нашия национален интерес, което го няма, за съжаление. Козируваме на големия брат, защото не смееме да излезем открито и да кажем: тука надхвърляте това, което в рамките на приятелското разузнаване можем да преглътнем. В конкретния случай, това, което става със закона Магницки, то не става овернайт, не става от вчера за днес. Това е работа години наред, активно участие на американското разузнаване и резидентурата им в София. Това е един частен закон, бих казал. Американците имат много по-интересен закон. Това е закона РИКО. Закон против организираната престъпност. Магницки на практика е допълнение към общия закон, подписан от Ричард Никсън като президент, влязал в сила през 1970 година.
всеки гражданин на Република България има право да пита. Има органи, които решават това, което той пита, ако му се отговори, дали няма да наруши националната сигурност и да каже да или не. Можем да ви дадем информация или не можем, но това трябва да става публично. Ако на Бойко Рашков му е отказано, трябва да му се каже защо му се отказва. Бойко Рашков ръководеше звеното за контрол на специалните разузнавателни средства, където в момента е скандала. И затова му казва да, ама нямаш достъп до информация. Което отново беше пиар акция на един човек, който беше сменен от него. Не тежи. Разбира се, че не може така да се отговаря. Трябва да му се каже преди това, че няма достъп до такава информация. Не само не е редно, закона го е казал. Държавата е задължена да го информира, че той е бил обект на подслушване. И че по такава и такава причина, и след като нищо не е доказано, тези материали подлежат на унищожение, а не на използване срещу него, за да се бие по авторитета. Аз имам честта и удоволствието не само да познавам лично, а да издам нейната книга Елена Вавилова, която 20 и няколко години като американка живее в Канада и в Америка, която продава и обзавежда апартамента на шефа на кабинета на американския президент. И го продава с боболечките вътре, така че имала възможността да чува какво се говори. Имах удоволствието да познавам Елизабет Макинтош, жената, която произнесе тържественото слово на 50 годишната на Централното разузнавателно управление. Тя е на трибуната, зад нея е президента Клинтон, Бил Клинтон. Както ме нарекаха едни американски приятели, в това отношение съм бил галеник на съдбата. Това първо е тритомник. Първи и втори том на наръчник на шпионина и изповед на шпионина, третия том. Той е том, който държа първия том, който излезе преди 5 години, има два много важни документа, оригинални на английски език. Ще възникне въпрос откъде ги имам. Вестник Guardian, английски, ги публикува в оригинал. И аз съм ги публикувал на английски в оригинал в книгата, без да ги превеждам. Единия документ е указ на американския президент Барак Обама, с който нарежда на всички американски посолства, не само в страни, които са определени като враг или конкурент, всички американски посолства, всички в посолството да се занимават с агентурна дейност. И вторият документ, който също съм публикувал в оригинал, това са 6 страници, отново грама на американския посланник Джеймс Пардьо. Темата е българска организирана престъпност.